ходим. Къде? Ще видиш. Хайде! Чего ще ни чуят? Нямам търпение. Къде ще ходим? Изненада. Затвори очи. Не очаквах да се съгласиш. Аз не очаквах да предложиш. Свободно! А сега към центъра ли ме водиш? Да, къде те води? Или защо не идваш всяка нощ? Всяка ли? Да, всяка, както преди. И къде ще ходим? Където ме заведеш, не ми пука къде ще ходим. Не искаш ли да знаеш? Добре, да кажи. В една къща. Чия къща? Ничия. Изоставяме. Не ги ли обиколихме вече всичките? Има една, която още не сме. Не е тази, за която си мисля, нали? Ами, ела ще разбереш. Ели? Ели? Ели, отварям очи. Тук съм. Следвай светлината. Ели, стига толкова, изобщо не ми е забавно вече. Почти сме там. Да си ходим. Ще ме оставиш сама ли? Не, няма да те оставя, но има далеч по-хубави места. Ще се приберем у нас на топло, ще си пусне някой филм. Чакай, Елена! Ти нали харесваше фантастика? Беше днес. Помниш ли? Помня. Не съм ти казвала, но някои нощи след като се разделяхме, не можех да заспя и седях тук. Стоях с часове в мълчание и просто гледах звездите, отворените прозорци, всичко, което светеше. Бях като хипнотизирана, опиянена от нощта. Където съм сега, няма много за гледане. Рядко някой минава или нещо се случва, а когато минат, не е заради мен. Идват само да грабят и да трошат и да разбиват всичко, което някога съм минал. От известно време ми се иска да легна под откритото небе, но все не намирах сила. Докато една нощ звезда не влезе в моята стая. Беше голяма, заслепителна и разкошна. Най-после можех да заспя.